Независимостта, може би, както и свободата, сме свикнали да възприемаме като отдаденост, какво обаче застрашава и поставя под въпрос в 21 век българската свобода и българската независимост. Преди всичко ми се струва, че свободата е въпрос на съвест. Така че, за да има независимост, трябва да има съвест. И когато съвестта е готова да се продава и купува, тогава свободата става напълно условност. Мисля, че в голяма степен нашето време предлага това изкушение. А единствено комерциализацията и превръщането на културния продукт в стока ли е угроза за независимостта и за свободата на твореца и на човека в науката? Не, не единствено. Макар че това е един фактор, който ограничава твореца и го прави зависим и даже роб на конюнктурата, на обстоятелствата, а напоследък и на този зловещ пазар, който иска да ни наложат като главен критерий за художественото, за значимост, за известност. Ето ние, нашето общество и нашата литература до толкова страда днеска и до толкова упада, че дори тя не говори за големи писатели. Тя говори за писатели, които най-много се продават, най-много се превеждат. Все едно какво пишат. Даже стигнахме до парадокса да се говори, че добрата книга е тази, която се продава. Това опорочава всичко, това разрушава всякакви критерии, това премахва йерархията на ценностите, художествеността. Не може нещо, което е свято, което идва от Бога, деца казва, да бъде стока, която да се продава така. От друга страна пък, не е ли национален комплекс, бидейки една малка езикова общност и една относително малка литература, говорим за тази в Третото българско царство, изключвайки тази в Първото, която определено има своето глобално място, не е ли национален комплекс пък да търсим обязателно големите имена с днешна дата? Ние сами унищожихме шансовете си и сами изгорихме мостовете към голямата славянска литература. Верно е, че русофилството беше в някакъв степен проводник на панславинизма и на едни вредни и опасни идеи, но от друга страна, ако ние бяхме подходили към тази идея по-рационално, както има сега англоязична, немскоязична или френскоязична литература, така щеше да има и славяноязична литература. Ние изгорихме мостовете, които ни отвариха пътя към една голяма, многонационална литература с един корен. Ако щете с една проблематика, която интерпретира един кръг от проблеми, които по някакъв начин са съзвучени за всичките тези народи. Това беше тактическа, бих я нарекал, грешка, но всъщност тук става въпрос за нещо много по-голямо. Тази тактическа грешка не идва на празно място. Тя е от той, че ние никога не сме смогнали да осъзнаем нашите национални приоритети. Да знаем какво искаме, за какво се борим, какво ни трябва. Откъде идваме и на къде отиваме. Това е нашия голям проблем. Това е средишният проблем на българщината и той не е днешен. Моите уважения към господин Котев, но и сега има славянска литература, славянски литератури. Нали? Множествено число, да, може би. Славянска литература също. Други въпрос е, че под въздействието на други фактори, извън естетически, извън литературни фактори, определени писатели, които минават за най-продавани и за най-превеждани, искат да обърнат нещата в българската литература, да я направят под власт на други ценности, на други традиции. Изкуствено да извадят литературата. Не само литературата, но и литературния живот да го направят такъв, какъвто е някъде на Запад. А лесно или трудно се говори за литература и за култура, когато в 21 век звучат тъпани навън, дори под формата на някаква възстановка историческа? Проблемът е, че ние като народ не сме толкова многолюдни, но това не значи, че нашето слово и нашата литература и нашето литературно наследство няма високи върхове. Проблемът е, че то трябва да стане достъпно до широкия свят. Аз силно се впечатлявам от това как може една сравнително малка, по-бедна от нас държава, като Република Македония, своята литература, в която включва и голяма част от българската, от Възраждането, да е превежда на всички големи езици с стотици заглавия и това да се разпространява безплатно в цяла Европа и целия свят. Няма библиотека в Европа, където славянската литература да се представя чрез македонската, не чрез българската. Вече има поколения, които растат извън България, говоря, в европейски план, които когато видят кирилицата, те по всякакъв начин ще я нарекат македонска, руска, друга, но не и българска. Тревожен знак, не само знак и тенденция, а по отношение на независимостта. Аз искам да кажа, че дали сме
Зависим или независим, от нас зависи. Ето примера и с вас ще привърша. България получава своята независимост сравнително късно, чрез обявяването на акта на независимостта. Обаче българите успяват с волята си по време на учредителното събрание да прокарат текстове, нормативи, които всъщност преодоляват зависимостта. България нарича своят основен документ Конституция, което поначало не е замислено, е органически устав трябва да бъде. Конституция има само независима държава, налага го Великото събрание. Министерство на външните работи създава, което не би трябвало да има. И свои дипломатически представители назначава. Няма право да бъдат дипломатически представители, агенти, но намира форма търговски представители. Тоест, когато има воля, и всъщност 1908 година, тя фактически има своята независимост като държава като акт. Защо става така? Защото народът го иска, защото е единен и проявява воля. А към този аксиологически триптих, да го наречем образно и метафорично, съставен от освобождението, съединението на България и Деня на независимостта, кои дати и още бихте добавили събития? Въпросът за независимостта се съдържа и в този триъгълник, в този триптих, както казахте вие. Но тя ги свързва преди всичко духовността. Това зададете един много интересен въпрос. Аз не бих добавил нови празници. Но мисля, че трябва да потърсим смисъла на тия, които имаме. Защото ние ги честваме празниците по-сватбарски, с ненужна гюроти и тъпи салтанати, без да сме стигнали до смисъла на нещата. И така, най-категоричният пример в това отношение е, че ние 100 години чествахме като национален празник, така се казваше, обесването на Василевски, не рождението. Значи ние празнувахме по повод обесването на Василевски. Това беше един идиотизъм, трайно наложил се. И това не е единствено. Много са такива. Значи ние трябва да преосмислим празниците си, да видим кой празник какъв е и защо е такъв, а не да измисляме нови празници. А понеже попитахте, кои са другите дати, които могат да бъдат свързани с акта на независимостта? Ами ако следваме хронологията, това е съединението. Също това е Илинденско-Преображенското въстание, което прави поредния опит. Като имаме предвид, че 1908 година е всъщност обявена независимостта, до тогава не виждам друга по-силна дата. Това е за мен хронология. Учредителното събрание, което налага такива текстове, които всъщност в голяма степен обесилват зависимостта на България. Съединението, първият голям опит да бъде преодолено, или Илинденско-Преображенското въстание. И след независимостта вече продължава Балканска, но това е след други процеси. Събития, разбира се, има много още. Самите събития не случайно са се превърнали и в празници, национални празници на българина, на нашия народ. Нашата литература е в едно хаотично, насипно състояние. И много малка част, много малко зърна от тази литература можем да наречем национална литература, която се оглежда националния дух. Може би защото живеем в глобални времена, в които не винаги съединителната нишка минава през линията на принадлежността към родното или националното. Естествено. Тук е много големия въпрос и за стъпване здраво на днешния творец, на традициите. Аз смея да твърдя, че тя се скъса приемствеността на поколенията творци. Ние, всички тези мои колеги, които участват в този разговор, знаят и се спомнят с какво преклонение се отнасяхме към творците преди нас. Да не говорим за творците от историята ни, на литературата, на общата ни история. Днес всеки пише както ще и за каквото си иска и смята, че създава голямо литературно творчество. А всъщност виждате, че много малка част от тези литературни произведения са с този знак и с това значение и могат да остават следи в националната литература. Няма приемство. Днешните млади поколения просто са загърбили тези преди тях. За тях няма кумири, за тях няма учители при това, за тях няма примери. И там някъде е трагедията.